Аз винаги съм бил впечатляван от ентусиазма и сърцетостта на хората, които уважават и обичат професията, спортната професия, и които правят всичко възможно тя да не умре, тя да продължи да се възпроизвежда и морската индустрия в България да може да има и да се благодаря, за което благодаря. Относно проблемите с обученията, нуждата от училища и университети, т.е. средни и висши училища, вече съществуват училища, са училища. Аз разбирам, че в момента този проблем е назрял, но той има причина. Причината за този проблем е, че всъщност този, който естествено трябва да се яви възложител на кадри за морската индустрия, всъщност абдикира и последните 30 години нямаме активност в развитието на морската индустрия. За щастие, приборихме се, ние сме повечето колеги, даже ние сме се обучали на Вапцаров, на учебния кон, там така се строя се там, ясната ръка. И така, след... Ние всичките се опитваме да направим нужното, цените индустрия на България се възроди. Ние всичките знаем колко много добавяме стойност на тази индустрия. И ние всичките знаем как тази индустрия ще плаща много и ще поръчва сериозно кадри в училищата за това, за да може да се възпроизвежда и да има добри резултати. Ние това го знаем. В случая обаче, това, което аз мога да направя, е всъщност първото, заради което сме тук и преди това бяхме във Варна, ние се опитваме да намерим още съмишленици, да видим кои сме ние, които имаме споделени ценности, които са общи и които заедно ще положим усилия да израсти морската индустрия в България. Това е много важно. Ние минахме този цикъл с пристанището в Варна, двата такта, остава трети такт. Започваме този цикъл за Бургас. И във всички случаи, всичките тези усилия, които ние полагаме сега, ще имат си някакъв резултат, но той няма да бъде незабавен. Тук като определим приоритетите, посоката, къде точно искаме и как да се развият нашите пристанища и нашата индустрия, до момента, до който дойдат по-големите инвеститори, съседи с техните интереси и товари, до момента, до който ние направим нуждото в законодателната част, така че българският флаг да бъде привлекателен, с което да имаме повече български кораби, които веят българския флаг. До този момент ще трябва да направим нещо, за да можем да поддържаме и усилията на училищата. Те са нужни. За да направим това, аз съм готов, екипа на Министерството на транспорта е готов да съдействат в случай, че имате конкретни предложения. Като, например, да направим разговор с корабособственика на Български морски флот и да се споразумеем за условия, при които определени кадри от морските училища и гимназии да почнат да посещават, да се явяват на тези кораби на практика, за практика, да извършат конкретна работа и да им бъде заплатено като стажанти за тази работа. Аз смятам, че това е възможно и е постижимо и в нашите възможности. Също така смятам, че ние можем и да проведем разговори с други корабособственици, за които считаме, че българския флаг също би бил един привлекателен, удобен. Тоест, ние сме съгласни да започнем разговори. Ще имате пълната ни подкрепа, но инициативата трябва да бъде ваша. Аз сега просто изказах хипотеза за една наша идея, че бихме могли да седим с български морски флот и да проведем тези разговори. Това значи ще бъде честно удоволствие. Да намерим място, време и условия, при които младежите завършващи гимназията и училищата да започнат да имат нужната практика, за да бъдат добре изглежда. Вече говори за състезателен принцип, примерно една част с една
Аз смятам, че може да направим в нашите възможности. Сега е представим. Но, отново, ако вие не сте съмишници в тази идея, ако вие не подготвите конкретни мерки, стъпки, които ние заедно с вас да извървим, то нещата няма как да се случат. От момента, от който се върнем в Министерството на транспорта, започват другите решени, свързани с въздушния транспорт, с водния транспорт, с железопътния транспорт, с шосейния транспорт. Имаме да правим графове, т.е. да подготвяме транспортната система на България, така че да имаме висока мобилност на гражданите, което е най-сериозен ни приоритет. И покри забързаността да решаем основния приоритет на държавата в момента, да имаме транспортна система, която работи, която да е свързана с синята индустрия, е възможно да пропуснем тази част с обучението на учениците, на студентите. Така че вратите са отворени, добре дошли, подгответе конкретна програма с стъпки, даже не е нужно да наричаме програми. Вие предлагате тези стъпки да бъдат направени и ние заедно с вас ще ги извървим. Аз ви благодаря, желая ви успех и наистина радвам се, че има такива сърца и хора в тази индустрия. Благодаря ви.